Таксирам на хората да е чисто, господине. Таксирам на хората да е чисто, господине. Правоприемник на Русенския комитет за екологична защита от 1988 година. Знаете ли, господин президент, че България е придобивала от добив на злато не по-малко от 2 милиарда лева всяка година. А сега концесионната такса за добив на злато е около 2-3-4%. Обидно малко. Преди няколко дена новия замминистър на околната среда Крумова заяви, че Екогласност има политически искания. Да, ние имаме политически искания, защото партия Екогласност не е купа спортни танци. Предстоят избори. Има ли политическа окраска този протест? Не би казал, така че в никакъв случай не съм съгласен, че това има политическа окраска. А вие? Да, ще бъда в 25-ти избирателен район, в листата на господин Станишев. А членски внос колко ви? Не плащаме членски внос. Няма членски внос. Отделни организации събират, ето както примерно Хасус организация, заорганизираха си автобус и дойдоха. И кой ви организира? Точно не знам кой, но е с автобус. И как разбрахте, че ще има протест? Казаха ми, познати. Или казаха къде е автобуса? Да. Смешно малко. Те някой друг. И автобуса вас откъде ви взе? От селото дойде. А вие плащахте ли си автобуса? Плащаме си, да. По колко? Не знам. Значи, на последните избори, на последните общински избори, ние сумарно за цялата страна имаме някъде около 22-23 хиляди гласа за всичките общини, които сме участвали. Свободни сме, дойдохме, симпатизанти сме на екологията и... Симпатизанти на екологията? Да. Учиш? Да. Кой клас? 12. И точно тук за какво протестирате? За екогласност. За опазване на околната среда. Ние протестираме в резултата за екогласност. За екогласност протестирате? Да. Ми отварят мръсотия, не е хубаво. Не съм ходил, но съм гледал по новините за какво става въпрос. За какво става? Ние тогава ще искаме оставката и на сегашния министър и ще призовем и президента да изпълни оставката. А като не гледате, екологията нямат цвят. Не знам, по 12 лева ли, по 10 лева ли. По 10 лева. Не е този лук, който еде баницата, а тези, които му я дават.